като страничен проект преди 15 години, сега постоянна група, независимо, че обединява сили от Фолксбирт, Дрим Театър, отдавна бивши сили там всъщност, и играчи от Мерилен и The Flower Kings. За тези, на които им липсва видеоварианта, центъра в него е огромен екран отзад с непрестанно движещи се фигури. Забавното в цялата работа е, че на времето Трансатлантик трябваше да пълнят концертите си с медлите от кавари, защото нямаха достатъчно материал. Сега, за да вкарат повече от техните си и толкова дълги песни, се налага да режат и обединяват в обща форма. За всички поне малко запознати с Трансатлантик е ясно, че музиката им винаги е била като продължение малко или повече на Нил Морс и него. Като с достатъчно вместо обичайния гост-музикант Даниел Гилденлоу, чуваме певеца на Ancient и Spokesbeard Ted Leonard. В едно от изпълненията се включва и Thijs van Leer от Focus, именно в запис от концерта в Тилбург, на който Трансатлантик правят кавър на Focus и тяхната Силвия. С нея и с още от